Плажен тин филм е най-после тук. За да видим отвътре филма на Disney Channel Плажен тин филм. Нека отидем зад кулисите. Плажен тин филм се разказва за момче и момиче, които попадат във филм, който е любим на Брейди. Уестсайдска история! Най-готиният филм на света. Мак и Брейди имат съвършената лятна връзка. Лятото още не е свършило! Мак и Брейди очевидно обичат сърфа. Как разбра, че съм тук? Знаех си, че няма да устоиш. Има състезание по сърф. Появява се вълна и ги праща във филма Уестсайдска история. On my way, feeling fine. Can see my reflection in my surfboard shine. Ние сме във филма. Какъв филм? Уестсайдска история. Какво ще правим? Ще се забавляваме! Любимият филм на Брейди е Уестсайдска история. Това е класическа плажна история за войната между рокери и сърфисти. Това е Биг Мамас, заведението на сърфистите и рокерите. Озовахме се насред война на банди. Ние се караме за Биг Мама с нашето свърталище и сме готови да танцуваме за него. Рокерите във филма са Бучи, Чичи, Страц, както и Лейла и Лагнат. Отношенията между рокерите са супер забавни. Бучи е този, когато слушаме всички. Всички сърфисти са лоши. Да, всички сърфисти са лоши. Освен много лошите сърфисти. Те са още по-зле. Бучи е готин пич, главатар на рокерите. Супер уверен, супер готин. Най-ме кефи това, че се мисли за по-умен, отколкото е. Добре де, шефе, как ще направим Биг Мамас само наш? Млъкни, в момента мисля. Колко ще ти отнеме? Супер, сега ще мисля за две неща. А сърфистите са Танър, Сикет, Гигълс, както и Раскал. Ние винаги сме заедно. Всички приемаме живота такъв какъвто е. Значи само се мотаете и сърфирате? Има ли друг начин? Звучи идеално. Танър е главният сърфист. Той е тинейджър, типичен американец. Вярва във всичко. Ти си доста умно момче. Да, но повече съм красив. На феновете ще им хареса Crossing for a Brussels. Сърфисти! За това миришило на гнило. Какво? Ще ти покажа какво. Това е любимата част на Брейди и той се включва в танците. Репетициите бяха забавни, но и трудни. Първите 3 седмици бяха като танцов лагер. Хореографът ни Крис Скот е гениален. Чудесно, още веднъж. Забавлявахме се с съчетанията им, нямахме представа какво ще се получи. Нямам търпение да ги видя да танцуват заедно. Ще зашеметят публиката. Трябва да има разлика между сърфистите и рокерите. Рокерите са в пакет, движат се ниско, като на мотор. Сърфистите са леки, подскачат много. Танцът представя характерите им и е забавно. Всички костюми са невероятни. Сърфистите са многоцветни, а рокерите носят черно, червено и бяло. Какво има, Елвис? Аз нося кожено елече, тесни дънки и това, което не знаете е, че това се върти. Това е магията на филмите. Любимият ми момент е сцената, която снимаме днес. Тя и Брейди започва да пеят като в Уестсайдска история. Какво ще правим? Ти пееш. Аз пея! Спри! Не мога да спра! И какво значи? Сливаме се с филма! Танците има много хумор. Има хумор и в песните. Филмът е с готино настроение и те кара да танцуваш. Във филма има страхотни неща. Има комедия, музика, танци, интересни герои. За всеки го по нещо. Не пропускайте филма на Disney Channel Плажен тин филм. Премиера само по Disney Channel.